Господин Томаш, последен контрол в Банско, също на ногото за 1-1. Впечатленията ви от мача? Резултата не е важен в момента. Видях точно това, което искахме. Целта не беше да видим момчетата отбора под умора, как мислят, как действат. Видях по-бавни действия, по-бавно мислене в главата. Оттам, когато главата е затормозена и се получават и доста грешки. Но на фона на това, което търсим, съм много доволен, защото целта беше съвсем различна. И мисля, че Анортозис е така доста добър отбор. А и може би се по-напред в подготовка за тях, има по-рано мача в Европа? Не, подготовка са колкото ние. Аз говорих, че тренираме преди мача. Но личи се, че имат футболисти с доста високи заплати. 10 пъти по-високи от нашите. За разлика от предните мачове, като че ли не оставяхте съперника повече да играе с топката, така ли смятахте да бъде мача или? Това, което търсихме, да, защото ще имаме мачове, в които съперните ще играят повече с топката. Привлякваме футболисти, които може да играем на контратака. Опитваме се да бъдем гъвкави, да бъдем изцяло така по-различни, да се опитваме ние да сменяме темпото, но по-добре да не говоря много, защото ще на разкрият. Имаше излишни нерви в мача, които ти никога не си искал в контроли? Те излишни нерви са от футболисти. Нормално и те са изморени, работят по друг режим на работа и нашите футболисти. Последния ден утре се прибират при жените си, пригаждат си. Да, при деца. И мислят за там. Мислят за там. Не е лесно да бъдеш в лагерна обстановка и да си постоянно само сред колегите. Разбирам го и това нещо. Психология. Но точно там, в такива моменти, аз не съм съгласен по този начин, по който се слушаха нещата. Но в крайна сметка пък видях и отборност, видях екипност, всички скочиха заедно. И това е. Даже и треньорите. Така че сме готови за бой. Да, това го видях. Селекцията не е приключила, тя е отворен процес, както казвате вие, треньорите. Ще търсите ли заместник на Педро Женю, който беше много важна фигура в отбора миналата година? Еми, явно не сте погледнали. Ние намерихме почти вече заместник, подписахме днеска договор. Така че. Въпросът дали ще го замени? Ами, ако знаем какво ще е утре, ще пуснете тото пред това. Няма. Приключи ли селекцията сега вече сериозно или ще имате нещо ново предвид? Това означава дали приключи. Ако утре господинът, футболистът Хикс, който наистина си заслужава и има възможност да го вземем и той има желанието, което е много важно естествено, може би бихме го привлякли, но аз екипа сме много трудни при нови футболисти, трябва не поне 2-3 разговора, директни, лични, да съберем информация за характера. Трудно е. Последно, контузи ли се Барбатов малко игра? Ние се притесняваме за него, съграждани сме. Вътрешна информация не издаваме. Благодарям.